Какой туалет на срах. Pois, de uma dessas mechas que tu lezes. É, passe puzzle. Aí tu que vou um puzzle no pé de gestão. Там тесто. Здесь такие прекрасные герои. Ну, о, здесь. Аз едвам се гнах на нея. На коя нея? На коя нея? Тук е църквата. Де спахме е там. Ага. И там на уния цементи спахме. А ние влязохме оттатък и там пак срахме. Оттам срахме на път. Поне аз. Аз, о да, по туристически. По туристически обекти ходя да мога да са изсера някак. И сега па стои ядене сутрин. Ба! Ядене сутрин е тази баси жалко.
назад.